И здравейте хора, съм Minecraft RPG и днес играем в PvP България. Тук сме на спалването вашите ревю. И съм с друг ник, само да кажа. Тук на спална се спалвате тук и тук са някакви стабелки, скит старт. Тук са евентите, събота и неделя, правилата и енчантинг с масата, с това workbench и ендер честовете. Така, тук са кощето за итами и оунерите, екипа. Така, Warp End. Не стройте на енда, защото се рестартира през един месец. Можете да се видите и се спамвате ето тук. Ето това е китстарта, тия с кожената броня и меча, без енчантнатия. Оле. Така, после ларп евент. Там отдолу има честове, копират онерите админи, слагат ги горе, ето тук и почват да чупят. Така, ето тук се спамвате. После ларп пранк. Той е пранк. Ларп финчес. Пранка. На ларп пранк можете снейки и ви дават награда накрая. Ларп финчест. Там търсите чест. Мога и да заснема на това един клип. Ако успя да го намеря късмет, ето тук се спалвате и това беше предишния също джъмп на PvP България. Така, ето го, ама те го махнаха, както винаги. Иначе беше много як джъмпа, ме кефеше много. Така, после ларп ранк. Там има ранкове, можете да закупите, може и фул дъма меч и фул армор. Така, ето ги ранковете. Хастец, Центрион, Праеториан, Гладиатор и Консул. Ето ги дъмаброните, ето ги и мечовете, легендарките. Тук са какво означават командите, а тук са командите на всичките рангове. И бонуса. После ларп Warp Trade. Там можете да си давате неща, без никой да ги взима. Така, ето тук се спамвате. Например, можете... Ще даме един пример. Да се нахраня. Ето както тия двамата сега си менкат дават си неща. Ето и аз ще покажа един пример. Влизаме, мятаме тази пръчка и излизаме. Някой може да е тук и да я вземе. Ето пак ми е. Така. После ларп YouTube. Ютубър. Бъркал. Ранк YouTube, там можете... Там има указания как да вземете плюс ютубър, плюс трябва да имате 2000 абоната, преди да сте поискали ранка, трябва да имате 1000 гледане за 24 часа и на 7 дни трябва да вземете минимум 2 клипа. Тук можете 1000 абоната, ранк ютубър и трябва да имате повече от 301 гледания, 24 часа, тук същото. Тук е с темют и ник, можете да сменяте, а пък тук е без ника, само с темюта. Тук ютубър плюс е само Димортал, ютубър Нели, Никиле, Раучо, Да Дерби Панда, Shadow Hex и Алекс Алакец. Shadow Hex ми е по-любимия ютубър и то най-любимия. И това беше всичко от мен. Аз съм Minecraft RPG и се абонирайте за мен и за Shadow Hex и за XX Gamer RPG. Чао!